И му подаряваме постоянно някакви бири. Хубаво е, но не е за нашия вкус. Нали? То е да се хидратираш. А ние се напиват с тия бири. Това беше кратко пояснение за recovery дринка. Комисар, делегат техник. Възстановяване на телесните течности, изгубени по време на кушията. Препоръчително. Не точно тая марка. Направи разбор на събитието. Как мина ивента? Ивента мина добре. Единствено не знаем резултатите все още. Чакаме ги към вторник. Протоколи цът. Така, всеки постигна целите си. Не взехме максималното от UCI точки, но това е следващата гонка. Намерихме отворен магазин. Да. Тежко така трасе в началото, после нещата полегнаха. Хубаво така место, постараха се хората, ще ги въжиме пак. Добре. Това е. Ле треньор, направи разбор на представянето. Днес съм доволен от всички. С оглед на това, че имахме технически проблеми, това препятства по-предно класиране, но в процес на работата и подготовката ще се отстранят тези проблеми. Благодаря, Ле треньор. Състезателя? Аз не постигнах максималния брой точки за даденият ръководство. Ще работиш. Набирам опит, да. Не се знаеш, защото не останахме до... Предвид ранната дата в календара на този старт, резултатите са оптимистични. Посочват ни правилния път, по който трябва да продължим. Може би е част от подготвителния ви... Да, как трябва да продължи нашата подготовка. Да. Добре. За зимната олимпиада в Сочи. И резултатите напълно се вписват в плана 4-годишния олимпийски цикъл. С оглед на това, че работиме по 8 часа на ден на крак. Много малко работа. Да не стане... Нека генералният секретар обобщи. Да обобщя. Обобщавам, доволен съм от екипа. Добра екипна работа. На клубно ниво. Всички са здрави. Техниката е здрава. Отиваме на байк парк. Това все пак е първата година от 4 годишния цикъл, нали? Да, това е първата година от 4 години. За Рио да си готов. Ние не можем да си скараме там